Затвори очи, поеми дълбоко въздух и бавно издишай. Остави деня зад гърба си, остави очакванията, притесненията, всички мисли. Просто бъди тук и сега. Всяко вдишване усещай как се отпускаш. Всяко издишване усещай как тежестите напускат тялото ти. Представи си, че стоиш под безкрайното нощно небе. Тихо, звездно, сияйно. Звездите проблясват над теб като милиони очи на Вселената. Те те наблюдават, подкрепят, водят. Сега усети под краката си земята. Топла, стабилна, силна. Тя е винаги тук за теб. Ти си на границата между небето и земята, между духа и материята, между безкрайното и твоята уникална женска същност. Почувствай как от центъра на Вселената към теб се спуска поток от светлина. Тази светлина е като златист водопад, който се излива над теб, преминава през короната на главата ти, изпълва ума ти с яснота, стича се надолу по врата, раменете, ръцете, гърдите, цялото ти тяло. Тази светлина достига до матката ти, твоят сакрален женски център, мястото, където живее твоята женска енергия, където се раждат желания, вдъхновение, интуиция. Позволи си да почувстваш този поток. Това е енергията на Вселената. Това е енергията на живота. Това е твоята енергия. Сега си представи, че пред теб се появява сияйна фигура. Тя може да бъде твоята висша същност. Тя може да бъде богиня, майката Земя или самата Вселена, която приема женска форма, за да ти даде знак, че не си сама. Тя се усмихва и тя те познава. Тя поставя ръка на сърцето ти и ти казва: аз винаги държа ръката ти. Вярвай, не спирай. Аз винаги те подкрепям, дори да не го виждаш в този момент. Усети моята обич и закрила. Знай, че никога не си сама. Аз съм с теб. Усети тези думи. Остави ги да проникнат дълбоко в теб. Те не са просто думи. Те са истина. Ти не си сама. Ти си част от потока на живота. Сега усети как този поток започва да се движи през теб. Той ти носи лекота, приемане, увереност. Всяка клетка в тялото ти започва да помни.
Ти си родена да твориш. Ти си родена да сияеш. Ти си родена да бъдеш водена от потока на Вселената. И в моментите, когато се съмняваш, когато не виждаш пътя, просто си спомни тези думи. Аз съм винаги с теб. Вярвай ми. Позволи ми да ти помогна. А сега запази тази енергия в себе си. Когато се върнеш към ежедневието си, знай, че винаги можеш да се върнеш тук. Вселената е с теб. Потокът е с теб. Женската ти сила е тук, в сърцето ти. Винаги. Когато се почувстваш готова, плавно отвори очи и се усмихни. Ти си закрилена, ти си обичана, ти сияеш.